Айде да влиза следващия, да влиза следващия. Следващия да влиза. Следващия... Да, айде да влиза. Айде да влиза следващия! Кога ще го чакам? Ох, майко! Ох, Боже! Ау, майко, Ахилесов, пак ли си ти? Защо ме наказваш, бе? Добър ден, професор. Ох, лъжеш, Ахилесов. Лъжеш. Не е добър денят, не е добър денят. Добър ден, ама не е. Професоре, След като ти си тук, не е добър денят. професоре, имам чувството, че аз нещо ви притеснявам. Глупости, Здравко. Какво те наведе на тази мисъл? Нещо те наведе, ама какво? Какво? Ето, пак го правите, професоре. Така ли? Карате ме да се чувствам тъп. Ми ти си тъп, бе, Здравко, бе. Такъв си, бе, тъпчута, бе. Нормално е да се чувстваш така, моето момче. Съвсем нормално е. Нормално е, казвам. Абе, нормално е, бе! Ма ето пак. Аз за това имам само двойки при вас. Обиждате ме, мачкате ме. Така ли? Не ме чакате така да довърша. Депресирате ме. Горки. Забравям отговор, разбирате ли? Аз го знам иначе. Просто трябва малко така да ме доизчакате. Освен това, утре е деня на свободното слово и искам така поне веднъж да ме изслушате. Какво говоря? Браво, Ахилесов, браво! За първи път толкова дълго изречение сформирах. Бяхте ли? Изречение, че и дълго. Добре? Добре сега, добре, щом смяташ, че в мен е проблема, този път ще изслушам, без да те прекъсвам, ще те изслушам, без да те прекъсвам. Хайде, къде ми бързо. Кои са държавите от Европейския съюз? Кои са държавите от Европейския съюз? Кои са държавите? Веднага, сега. От Европейския съюз, държавите. Кои са, бе? България, Така. Франция, Германия, Египет. Спокойно. Добре, няма да те прекъсвам, въпреки че много искам така. Значи Египет, Аржентина, Америка, Южна или северна? Южна, разбира се. Разбира се, как да не се разбира? Разбира се. Много ясно е! Та другите сега, слушайте, другите от Европейския съюз са Бразилия, Така. Сливен, Да. Друго, нещо така по-интересно, така... Ама, професоре, не може така. Какво съм казал, бе, Ахилесов? Нищо не съм казал. Какво? Казал съм, ама нищо не съм казал. Ами гледайте ме така, сякаш съм някакъв тапанар. Ми значи правилно ти гледам. Правилно ти гледам. Бива ли така, бе, професоре? Оставете ме така да се изкажа, може пък да най-накрая да излезе нещо от мене. Съмнявам се, май. Айде да ти видим как си по музика, как си. Как? Изпей ми химна на Европейския съюз. Химна ми изпей на Европейския съюз, химна. Може... Одата на радостта! Знаеш ли одата на радостта? Знаеш ли? Може ли тон да ми дадете? Само това ли? Може ли така, сега една малко жокер така? Е така леко така да ми го запеете, аз ще го довърша. Добре. Та-та-та. Още малко? Та-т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 а. Friday, schöner, guter, tuchner, aus Elysium, wir betreten Tore, Schöner, aus Elysium, Hanterreich, Сядай! wir Мъкни, бе! Лесо, моля те да... Прекъсвам те, моля те! Моля те, не мога, защото в противен случай така и ще ни извадят от Европейския съюз, ако те чуят тебе, Здравко.
и музиката ти така не ти е силната част. Няма смисъл. Трябва повече да репетираш, моето момче, да репетираш. Трябва повече. Колко повече, професоре? Седми съсед се самоуби вчера. Разбирам ги. Добре, стига за Европейския съюз. Кажи нещо така лесно. Според теб, скъпи Здравко, Да. земята върти ли се? Според теб, Не. върти ли се? Много бързо така и много тъпо, както винаги отговаря. Ами... Вие пак не ме изчакате, професоре. Какво искаме да ти чакаме? Засягате ми така. Аз съм интелигентно момче. Просто по-бавно ми тече мисълта. Въобще не ти тече. Спряла е да тече. Не. Земята се върти, но само в петък. В петък? Кога да се върне тръгва? Много ясно, че се върти в петък. Ама защо в петък, бе, Здравко, бе? Ами, защото само тогава пия. Глупости говориш. Глупости говориш, моето момче. Глупости говориш, моето. Един последен въпрос. Кажи ми, защо наричат Земята синята планета? Защо я наричат? Ами, защото от Левски. Да, бе, да. А на Марс тогава казват червената планета, понеже от СК, така ли? Да, точно така, професоре. Ето и вие казахте той, но и... Видяхте ли? Казах на тебе, Здравко, какво съм казал. Айде, стига толкова, стига. Дай си книжката. Значи днес признавате, че моите отговори са верни, нали? Ето, пишете ми шестица. Ти пиша. И ти пиша само, И помнете, свобода на словото. И ти напиша тук едно нещо, само че не е шестица и не е такова, дет си мислиш. И така ти пиша това, което заслужаваш ти. Добре. Супер, професоре. Айде, прочети го, не. Уникален тапак. Ма, професоре, вие сте си написали само името. Не сте ми написали бележките.